На сцената на Младежкия център с песни и танци се представиха деца от всички групи на детска градина Звънче. В чудна къща ни живеем, тя Звънче се нарича и децата много я обичат. И тези дечица с весел глас на празника днес канят и вас. С Звънчетата да се повеселите и забавата да споделите, че денят на детето е 40 за Звънчето. Хей, чирички, ти поспри и за миг си почини, на ръката ми кацни, но те моля не жели. Знай, от хора се страхувам, бърва аз не атакувам, че живота ми пази и за мен се погризи. Програмата участие взе и духовият оркестър на Хасково. Гости на събитието бяха родители, учители, приятели на децата и експерти от общината. 40 години не са много време, но не са и малко време. Това е една възраст, в която детското заведение показало своите успехи с успехите на своите деца. В градината се отглеждат, обгрижват и обучават 297 деца, разпределени в 12 групи – 9 градински и 3 ясленски.